За посрещане знамето на Иван Вазов, моля да станем на крака. Благодаря ви. Че и силна, майка мене е родила, с хубост и блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче обичам, нашите планини зелени, българен да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя тача и милея. Аз съм българче и расна, в дни велики славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Аз съм българче, България. Една дума, включваща всичко. Живота на Иван Вазов, патронът на нашето училище. В българската история има моменти на национална гордост, които са увенчани с подвига на най-достойните синове на България. Вазов е един от тези достойни хора, които с творчеството си разкриват пред българина цяла една вселена. В началото пред българското население в Стара Загора стои жизнена потребност от образование.
Александър Екзарх, господин Хаджиславов, Иван Стоянов подпомагат даскал Атанас Иванов и на 14 март 1841 година той основава първото общинско светско училище при църквата Свети Никола. То веднага става огнище на българщината и опорен пункт срещу гръцкото влияние. Постепенно училището прераства в класно. Тук преподават видните възрожденски учители Неофит Рилски, Иван Богоров, Тодор Шишков и други. През далечната 1895 година, на 25 ноември, се чества 25 годишна книжовна дейност на Иван Вазов. По този случай просветната комисия в града ни решава да поздрави юбиляра и му съобщава желанието, че гражданството на Стара Загора е решило да именува в негова чест окръжното класно училище Иван Вазов. Трогнат, юбилярът отговорил: Предайте, господа, моята най-дълбока признателност на старозагорци. Тези изрази на симпатия ме дълбоко вълнуват. Винаги съм хранил искрена любов към Стара Загора, като един от най-културните центрове на България и сега, и в турско време. За това честта, която ми се прави, има за мене висока цена и аз се гордея за това. Благодаря ви. Въпросът за деня, в който да се чества патронът на училището, е повдигнат няколко пъти. Водена е преписка с тогавашния министър на просветата. През 1919 година сам Вазов изявил желание това честване да се свърже с появата на най-крупното му произведение – Подилото, отпечатано за първи път на 25 ноември 1889 година. Днес, 130 години след именуването на окръжното класно училище в Иван Вазов, ние сме се събрали да отдадем заслужена чест на възрожденица, чието име носи нашето училище. Добре дошли, приятели, съученици и учители! Празника с нас са дошли да споделят Надежда Чакарова, заместник-кмет, образование и младежки дейности, община Стара Загора. Иванка Сотирова, омбудсман на община Стара Загора. Деляна Караиванова, директор на детска градина Светулка. Любка Иванова, директор на детска градина Райна Княгиня. Вест Тилиев, продуцент на новините в телевизия On Air. Зорница Стеркарова, млад кмет на Стара Загора. Младите омбудсмани на Стара Загора. Заря Чукова и Дана Милев. В този специален за нас ден даваме думата на директора на нашето училище, господин Тинко Цанов. Уважаема госпожо Чакарова, уважаема госпожо Сотирова, скъпи ученици, колеги, приятели, на днешния ден преди 130 години старозагорската общественост, в знак на признание към таланта и труда на народния поет Иван Вазов, е взела решение да преименува Свети Николското класно училище с името на човека, в чието творчество е въплатил своята любов към нашия език, природа и несломимия български дух. Тези години за нас са време, изпълнено с уроците, мечтите и постижението на хиляди учители и ученици, прекрачили прага на средно училище Иван Вазов, град Стара Загора. Подобно на Вазовото вечно творчество, което преминава от поколение на поколение, и нашето училище е фар, който повече от век осветява пътя на младите и любознателни деца и ученици. Благодаря на всички поколения учители, които със всеотдайност, мъдрост и план поддържаха жив огъня на просвещението. Ние не просто преподаваме знание, ние възпитаваме характери. Благодаря и на учениците на нашето училище, които разнасят славата му и доказват, че духът в нашите класни стаи е силен, креативен и способен да гради бъдещето на Стара Загора, на България. Благодаря и на родителите на нашите ученици, без чиято подкрепа нашият успех би бил немислим.
Нека годините пред нас да бъдат изпълнени с още повече успехи, предизвикателства и дръзки мечти. Да продължим завета училището ни да бъде място за вдъхновение, където талантът се открива, а добродетелността се цени. Да следваме примера на Вазов и да бъдем мъдри, родолюбиви и непримирими в стремежа си към знание. Нека Вазов почива в мир, неговите песни все ще се четат. На много е лета. Честит празник! Позволете ми да дам думата на госпожа Надежда Чакърова, заместник кмет образование и младежки дейности в община Стара Загора. Уважаеми господин директор на Средно училище Иван Вазов, уважаеми представители на образователни институции, уважаеми преподаватели в училище Иван Вазов, уважаеми хора на образованието и културата в Стара Загора, уважаеми гости, уважаеми родители, и ще се обърна към вас, скъпи ученици. Днес е особено вдъхновяващ ден, защото днес всички заедно почитаме 130 години от патрона на училище Иван Вазов. Вашият патрон е всъщност патриарха на българската литература, човекът, оставил най-силни следи в писането, в словото, паметта му, която винаги е жива през неговите творби. И аз съм убедена, че всеки от вас знае стихотворението "Аз съм българче". Така ли е? Винаги пазете духа и се гордейте с вашия патрон. Бъдете умни, любознателни, будни. Както господин Цвятков каза, потребността от образование преди толкова много години със сигурност я има и днес. Защото образованието е това, което променя света. Променя вас и ви определя като личности, като характери. Учете, знайте, искайте да знаете повече и винаги с гордост бъдете учениците на Средно училище Иван Вазов, Стара Загора. Поздравителен адрес ще връча на господин Цвятков с пожелание за все така упорита работа и вдъхновение. И цветя от кмета на община Стара Загора, господин Живко Тодоров. Благодаря. Благодарим за цветята и на младите омбудсмани. Роден в град Сопот, Вазов израства сред ония цветущи долини, които са самото сърце на България. Дете на голяма фамилия на търговеца Минчо Вазов и жена му Съба, той израства в едно многолюдно семейство на почтен и родолюбив търговец. Особено голямо влияние върху духовното развитие на Вазов оказва неговата майка, Съба. Тя с трогателна убеденост внушава на своя син, че България е най-красивата страна на земята. По-късно покровителства и неговите първи литературни стъпки, опазвайки тайната на младия поет, който започва да пише поезия още 14 годишен. Учил е в Сопот, в Колфер и в Пловдив. Работил е като учител, съдия, чиновник, публицист, бил и министър. Твори във всички форми на поезията, от краткия лиричен стих до поемата и от одите за възхвала до сатирата. Светът на Вазов е безпределен. Не е възможно той да бъде обходен, защото като писател в българската културна история, той пръв прави от литературата своя единствено призвание и съдба. Възпитан от възвишената възрожденска представа за писателя, обществен деец, патриот и будител. За него поезията е висока обществена мисия, изпълнение на патриотичния и социалния дълг, посветено изцяло на България, на нейната природна красота, на героичното име на българския народ. Написва едни от най-хубавите стихотворения за деца,
Заедно с произведения за възрастни, той пише и творби, които са предназначени за деца. Творчеството му за деца може да се разгледа от две гледни точки. От едната страна са текстове, писани специално за невръстната аудитория, а от другата произведения, които не са писани за деца, но които по-късно са преминали от литературата за възрастни към литературата за подрастващи. Стихотворения за малките деца. Изляза от печат през 1883 г. по времето, когато Вазов живее в Пловдив. Тогава той е 33 годишен, а по съвременни критерии млад автор. Издател на стихосбирката е Манчов. Най-малките възпитаници на средно училище Иван Вазов са подготвили Вазови стихотворения. Къде е подмишница? Стас малка книжчица. Отивам, бабичко, макар и слабичко. Книга да се уча, добро да сполуча. Песента на синчеца. Малко цвете съм в полето, аз съм синия синчец. Любя въздуха, небето, кича полския венец. Кът небето се синея, ако ситно и да съм, с моята хубост хубавея, всяка нива слог и хълм. Аз съм синчец, аз съм радост, будило по мене не расте. Аз съм просто като радост, аз съм мило като дете. Малко цвете съм в полето, аз съм синия синчец. Любя въздуха, небето, кича полския венец. Зима, ето зимата настана. Сняг вали, вали, вали и в бяла си премяна все земята весели. В огнището ни свети и пламти голям огън. Хай жените си гръбнете, че пързалки има вън. Да се лъскаме другарски по сребристи и гладък лед. Идат празниците царски, радост има за напред. От ще починем, разпът нам ще да дадат и човече ще да чинем, ще се валяме в снегът. Коледа, Васил ще дойдат и кравай ще ни дарят и децата ще да ходят да се оваква честисат. Звездица, звездица ясна, защо угасна, нощта отива, денят навива, аз бързам мине, в небото сине, да се почина, дор до мрачина, а моята кака, зорница красна, ще да причака зората ясно. Крилато, ние в примка те държим и с тебе цяло лято няма да се разделим. Ах, защо ви съм? Бъдете милостиви в този час, да хвъркна ме пуснете. В примката ще умра аз. Не грижи се, мила птичко, дърси в нашите ръце. Ще те храниме със всичко, захарчица с млечице. Мляко, що не разбирам, захар, аз и не кълвя, само зрънца знам да събирам и мушици да ловя. Ти зимъска ще загинеш на полето там сама. По-добре да си починеш в нашата клетка у дома. Не се бойте, аз ще хвъркна татък в топлите места. В вашата клетка ще издъхна, макар златно да е тя. Мила птичко, ти не знаеш как е харно тука. Виж, че с нас ще си играеш, няма що да се боиш. Мен, дечица, по-харно да си хвъркам по светът. Тук ще умра аз навярно, тясно ми е в тоя кот. Право казваш, пилеклето, тук на мъка ще живееш. Хай храни си към небето, на свобода да си пееш.
на Иван Вазов е огромно и запълва много празноти в литературата ни. В прозата Вазов създава разкази, повести, романи, пътеписи, а българската природа, която е източник на вдъхновение за много поети, за Вазов е Божие творение, по-съвършено дори от човека. Творецът признава, че в нейния свят човек се чувства свободен като птица. Известно е, че във времето от 80-те години на 19 век до 1920 година Вазов не пропуска да удостовери с пътепис всяко свое пътуване из родината. Без значение е дестинацията, известен или непознат природен обект. Важно е той да носи заряд на български дух. Вазов оставя над 70 пътеписа и очерци за природен или социален феномен. Нека погледнем в едно кътче от пътеписите, събрани в книгата "Живопис на България", и да видим красотата на природата през очите на Иван Вазов. Каква живописност, какво разнообразие, каква чудна хубост представлява видът на Витоша при разните осветления през деня, във всички годишни времена. Каква наслада за очите, какви ласкаещи взора картини, постоянно менливи от играта на светлината и сенките по нейните зелени плещи и рамена, нацапани с сивите петна на карпите, на нейните върхове и чуки, оголени от всякаква растителност, диви, сиротни и навъсени в небосклона. Позанник слънце, Витоша, придобива особено обаятелен вид. Очите на заходящото слънце обливат снежен розов цвят скалите на Камен дял и на Резньовете. Гърбът ти е позлатен и тихо рисува в модрите висини своите грабави очертания. Черни връх, вълшебно далечен, издига щърбата си пирамида в светлия простор, често завит със светлоалени облачета, които сякаш се събрали на тая чудна висота, дружно да изпратят слънцето и да му пожелаят лека нощ. Рилан. В центъра на Балканския полуостров се издига един от най-величествените му масиви – Рилан. Този масив по величината на многобройните си върхове, по строежа, по флората, по тучните пазбища, по езерата си, по снегопокоритите си висове, а главно по величността си наумява австрийските Алпи. Гледана от всяка страна, Рила прилича на една крепост, издигната до облаците. Само един достъп дава тая гигантска крепост във вътрешността си. То е проломът. През този пролом един от най-живописните и дивите, що може човек да срещне с България, пъхли по течението на реката Стар път до самия Рилски манастир, прочутата историческа обител на България. Този манастир е една от най-грамадните сгради на Балканския полуостров. Се белее и стърчи приветливо в самото сърце на Великата планина. Той един оживява, той е безлюден и населен горски свят. Весели го се омая на старинни спомени от първото българско царство. Спомени едни преживели векове. Родопите. Тая класическа планина или по-добре планини, защото родопите са един безконечен куп вериги, гребени, бърда, разхвърляни между плодовитата долина на Марица и Бялото море. Тъй много споменувани от елинските историци и дивно възпявани от Хорация, са населени главно с българи. И какви чудни красоти! Качвали ли сте се на върха при Бяла черква? Едно безкрайно съчетание на разкошно облечени в борови вериги, на омайни долини, на горни чалове, на сенчести гори, на зелени рози, на планински пазбища, на възхитителни висове, вълнуващи се в кръгозорци под златистото и морно було на слънцето. Една дивна и широка панорама, дето се смешат хармонически най-разнообразните форми, линии и багри, всичката гама на зеленото. Това е една омая за очите, едно пиянство за душата. При шумът на Искъра, късна и тъмна юлска вечер,
Седи на терасата на планинската къща. Тъмно и мрачно навсякъде. Мрачна и зловеща се тъмнее високата урва насреща ми. Някаква студенина и враждебност иде от това грамадно и безименно нещо, което къпе върха си в тъмно-синьото небе и нозете си в шумящия невидим искър. И искърът, по-добре шумът му, е друг сега. Шум странен и таинствен. Това е песен на жива твар, която оглашава самотиите и населява мрака с някаква дива, непонятна мелодия. Мелодия на душа титанска и нечеловешка. Скръб, тъга, гняв диша в тая песен или в това ридание. За какво ридае реката? От какво се мъчи? Защо е гневна? Аз напразно напрягам слух да доловя някой смисъл, да отгадна някакъв отговор. Не, нищо. И невидимата река тече и шуми в тъмнината и живее своя чужд ням живот. Нейната душа не буди в моята нищо човешко и земно. Волът – един исторически връх. Тоя връх имаше прилика на вол, колкото и всеки друг връх. От канаристия му гребен се спускаше урва, най-напред гола, а по-долце покрита с рядка ниска горица. Отляво на тая горица урвата подпухваше пак и се образуваше нисък хълм, цял набучен с канари. В самото дъно надолу се види извор, при който се поят стада кози и черни коне и говеда. Той се нарича Крушевско езеро. От него насам почва пак урва, облечена с ниски гъсти гори. Върхът, на който седяхме, се нарича Околчица. Седяхме около половин час тука. Не може лесно да се изразят мислите ми и усещанията ми тука. Образът на героя и певеца ставаше пред мене жив. Духът му дебнеше в шубръките, в шума на листата, в глухотата на пустинята. Понеже точно не знаех трънката, при която Захари Стоянов ни разказва, че издъхнал Ботев, аз го виждах пред мен и мислено простряна от тая, при която аз бях. Един камък поне да беше побит на същото място, за да се знае, за да се кланят. Розовата долина и Тунджа. Долината на розите трябва да я посетиш през средата на май, ако желаеш да попълваш море от трендафили. Но и сега тя колко е прекрасна, колко сила и фантазия природата магесница е похарчила, за да окичи пролетното и рухо. Старозагорското поле очудва погледа с богатството си и с наименността на хоризонта си. Казанлъшката долина го омайва с разкошната си пъстрена и величественост. Додето ти стига окото, гледаш бляскаво зелени ливади, нежно карифявени морави, живописни ландшафти, гюлови градини, вече разуменили и заблагоухаяли, пресни поляни, през които ручат бистри планински бари и всичко това прошарено с купове горици от кестини, орехи, сливи, череши, круши, дрянове, ябълки, вишнове, празно разцъфтели. А през сред тая панорама, между върбалици и шумящи брястове, вие се млада Тунджа и шари чудни меандри по зелената равнина. България, което смени
Дали с делата си ни славим нейното име. Това е България, на земята. И ние сме българи, в нас е съдбата. Да върнем земята ни отново светлината. Ето сме ние, а ние сме сила българска със славно име. Едини да бъдем, страха да надвием, но само с мир и доброта сълзи ще изтрием. Защото България земя е на Бога, а нашите дела отреждат и съдбата нова. И за да пребъде велика и свята, омразата сломища смени в сърцата. Любовта на Вазов към природата е неделима от националното му чувство. За него любовта към природата е преди всичко любов към родината. Родината, народът, България. Това е фокусът, който събира всички линии на Вазовата лирика. Вечният извор на неговото вдъхновение. На теб, България свещена, покланям песни си сега. На България, на теб, България свещена, покланям песня си сега. На твоите рани, кръв безценна, на твоята жалост и тъга, на твоите сълзи и въздишки, на твоите страсти и тегло, и на венеца мъченешки, кой грей на твоето чело? Прокуден тук в чужбина, далеч от твоите гори, сърцето ми сега проклина тирана, който те мори. Приеми те с песни, майко мила, отек на жалостния ти зов и плод на сладката любов, с коя душа се ме пълнила. Приеми те с песни, пълни с гнев, кът вихара, що пее под рума. Ту жални, кът шумът на струма и като горския напев. О, майко, аз видях ти рана, като ръцете си въпца в кръвта на твоите деца и чух как плаче Балкана и твоите сини небеса. Но през червените порои, що ти проля в тази борба, аз видях ните ясни твои на твоята бъдеща съдба. Дано тази вяра, той мечтание не се разбие в някой брег и твоя зов да не остане като пустиня без ек. България, обичах те, когато бе рубиня и влачеше позорния хомот и всеки зов към по-добър живот на теб минуваше като през пустиня. Обичах те, когато изгря на теб зорницата на твоето пробуждение. Духовна светлина и просвещение за теб станаха насъщни хлеб. Обичах те, когато ярем да щупиш меч стегли в неравен бой и жертви скъпи, страшни и безброй, успя си бъдещето да изкупиш. Обичах те, когато заблестя свободата на твоите Балкани, кога на твоите пепелища рани живот разкошен буйно зацъфтя. Здрависах те, кога света зачуди
Присливница с победни си ура и първите си лаврици набра, и мощ знайна се от теб пробуди. Обичах те, когато здрависахте, кога света зачуди. Присливница с победни си ура и първите си лаврици набра, и мощ знайна се от теб пробуди. Обичах те в твоите смутни дни, в трусовете страшни, що изпати, когато в късо време преживяци, навек тревогите безчислени. Обичам те и днес, кога забрави, задачи светли и уроци зли, нажаящи песни, диви крамоли, да станеш поприще, се ти остави. Когато в твоята почва семена ужасни падат, за ужасна жътва и пъклен дух към лош път те опътват, обезверена във всички знамена. Кога си жадна да чуеш бодър зов, о, майко бедна, майко безпокойна, и повече от всякога си достойна за плач, за порицание и любов. Българския език прекрасен, кой те не рога и кой те пощади от хули гадки. Слушал ли се някой досега в мелодията ти от звуци сладки? Разбра ли някой колко хубост, мощ се крие в речта ти? Гъвкава, звънлива, отруйни тонове, какъв разкош, какъв размах и изразитост жива. Не, ти падна от общия позор, охулен, опетнен, с думи кални, и чуждите, и нашите в хор отрекоха те, о език страдални. Не си можал да въплатиш в теб създанията на творческата мисъл и не за песен, геният ти слеп, за груб братвеще само бил рисъл. Тъй слушам се, откак съм на света, се той рогателство ужасно модно, се той отзив ниска клевета, що слетя всичко мило, нам и родно. Ох, аз ще взема черния ти срам и той ще стане моето вдъхновение и в светли звукове ще ти предам на бъдещето бодро поколение. Ох, аз ще те обриша от кълта и в твоя чисти и блясък ще те покажа и с удара на твоята красота аз хулниците твои ще накажа. Родната реч. Обичам те българска реч, звук сладък, най-мил звуковете, то арфа звънлива, то меч на майстор художник в ръцете. Обичам те роден язик, то гъвкав, то твърд като камен алмазен, жив израз и клик на мисъл на блян, на дух пламен, язик за пести и за бран, язик стечиво благородно, от твоята съм сладост пиян, как лееш се, звучиш ти свободно, как твоята хармония плени слуха, о реч мощно напета, в пестите на нашите жени, крилатия стих на поета. Моят път от ранните си младини живях, за мен си не, а за народа. От ранните си младини запях, за родина и за свобода. В духа на цели поколения лях, любов към своето, вяра в себе. Отречен и охулен се видях, Българио, че любих тебе. Вмениха ми в песните тежък грях, пророци на учения нови, а аз и се и с моя път вървях, отхвърлях чуждите окови. И пръсках светлина, душите грях, разбрал високо си призвание, над нивата народна бодро всях, зърна на вяра и съзнание. И с тази земя се радвах и болях, любих и в щастие и в незгода, и моето битие всецяло слях с битието на народа. Ясна своя реч да си
Какво е България без своята история, без своето славно минало? Човешкият живот се състои от две половини. Докато човекът живее в едната, делничната, той е заед с материалното си оцеляване. Работи, печели пари, грижи се за семейството си. Но отдаден прекалено на материалното, човекът може да забрави за големите ценности, управляващи цялостния космически ред. Връзката между земно и божествено, справедливостта, съпричастието, вечната борба между доброто и злото. А забравяйки за тези неща, човекът е застрашен от объркване, деградация и гибел. Ето защо още от древността хората са намерили начини периодично да напускат своя дневник, за да си припомнят забравените ценности. Ролята на поета, така както я схваща Вазов, е да се бори с забравата. И Вазов се бори, написвайки едни от най-емблематичните си произведения, свързани с историческата памет на българина. Като политически емигрант в Одеса, за да заглуши мъката по изгубената родина, той започва да пише роман за подготовката, избухването и погрома на априлското въстание в родния си край. Романът по Дигото, роден от дълбока носталгия по родината, става една малка енциклопедия за българския живот от последните години на робството. Станал първия български роман по Дигото е най-превежданата наша книга в чужбина. Интересен факт е, че романът излиза като книга първо на английски език през 1894 година, а едва няколко месеца след това е отпечатана и на български език. Причината за забавянето на българското издание е фактът, че то съдържа 24 красиви илюстрации, които тогава изисквали доста време, за да бъдат направени. Илюстрациите по това време са се правили доста сложно като техника. Наемали са се артисти от сълза и смях, преобличали са ги, поставили са ги в конкретна обстановка, след което са ги заснемали с старите фотоапарати. И чак когато снимката е била готова, всъщност се е давали на художника. И той по нея вече е рисувал съответната илюстрация. Славният образ на миналото, превърнат в вечен извор на национално самочувствие, е епопея на забравените. Вазов пише стихотворенията от цикъла в периода между 1881 и 1884 година. По това време основният патос на неговата поезия е свързан с мотива за забравените възрожденски идеали и подмяната им с материални ценности. Оставя на нас, поколенията, героичния спомен, за да не забравяме своята история, да не забравяме, че България е дала много синове, герои за нашата свобода. Епопея на забравените. Левски. 9 години той скита се бездомен, без сън, без покой. Под вънкашност чужда и под име ново, и сърце порасло, и за кръст готово. И носи съзнание крепо светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една ближна обща веселба, часът на която беше неизвестен. Изпитваше кой сърцата си рек честен, участник да бъде в подвига свят. Всяк един слушател беше му и брат. В бъдещето тъмно той гледаше ясно. Оковани кървав, в тъмница ръгнат, апостола беше на мъки подвърнат ужасни. Напразно те нямаха власт на тази душа яка. Ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание не издаде в мракато и гордо страдание. Смъртта беше близко, но страха далеч, и той не пошушна предателска реч и казваше: аз съм Левски, имена, и никой име той не спомена. Бенковски, 15 дена, без отдих, без хлеб. Скитат се в горите, борят се с тиранът, спекат с дъждовете и с тръви се хранат. Често мисъл мрачна дохожда им там, но бързо изчезва. Бенковски е там. Бенковски ги пази, мълчалив и страшен.
видите поддръжка и пример сегашен. Той я държи, не орка, той е само блед и гледа на изток и води ги дмело. И бурно се бръчи бледното му чело. В глава му се блъскат мисли, цял рояк, и кроежи тъмни, и лучи, и мрак. И ярост отровна кипи му в гърдите, за толкова с нещастия, надежди разбити, за толкова жертви и вяра, и труд, отишли на вятъра под натиска лют. И бунтът пред него, като облак чуден, фърчи като някой ураган прокуден. Кочо. О, движение славно, о, мрачно движение, дни на борба горда, о, дни на падение. Епопея тъмна, непозната нам, епопея пълна с геройство и срам. Храмът беше пълен с деца и невести, с въстаници бодри и бащи злочести, които борбата в тези зидове збра, участта си всякой вече я разбра. Борците държаха и никой от тях създаване срамно уста не отвори и лицето си първи да си опозори. Оградата беше прилична на пещ, задушена пълна, с въздух горещ и с дим барутен. Свирепият глад издаваше своят вик познат. Децата пищаха оплашени бледни пред майки убити и трупове ледни. Паисий, четете и знайте, що съм аз писал, от много сказания и книги събрал. Четете, о братя, да ви се не смеят, и вам, чужденците, да не се гордеят. Нави моята книга, тя е вам завет, нека се преписва и множи безчет, и пръска по всички поля и долини, де българин страда, въздиша и гине. Тя е откровение, Божа благодат, млади прави мъдър, а стария млад. Който я прочита, няма да се кае. Който знае нея, много ще да знае. Тъй мълвеше този мъж, в килията скрит, с поглед умислен, в бъдещето впит, който много бденя, утрени пропусна, но пачето перо нивга не изпусна. И против канона, и църковни извън, работи без отдих, почивка и сън. Тъй мълвеше преди 120 години този жив светогорец, за рая негоден, и фърляше тайно през мрака тогас най-първата искра в народната свяст. Караджата, в това по-долго време, в балканските гарди, войските хванаха Караджата храбри. Той беше юнака с горещата кръв. Караджата храбри, в битките пръв. Мъдрит съвета, орел в планината, зачетата гордост, слава за борбата. На Хаджи Димитър съратник и брат, като него храбър, като него млад. Чувства се велик, двамата горяха, на същото знаме служители бяха. Жив образ и плът, единия беше главата, другия умът. Единия беше вожът, другия кармача. Към смъртта готови, еднакво да крачат. Опълченците на Шик, нека носим и още срама по челото, синила от бичо, следи от теглото. Нека спомени лючи от дни на позор, да висне като облак нашия кръгозор. Нека не отрича историята, века, нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека не сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стени. По врата ни още от хомота стар, нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разсупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи пути. Защото там не иде, навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чудовен връх, покрит с бели кости и с кървав мък.
на безсмъртен подвиг, паметник огромен, защото в Балкана има един спомен. Едно име, що вечно живее и в нашата история като легенда грее. Едно име, ново, голямо, антично, като Термопили славно безгранично, що отговор дава и смила срамът и на клеветата струшава зъбът. О, шипка! 3 деня младите дружини как прохода бренят, горските долини трепетно повтарят на боаревът. Пристъпи ужасни, 12 път късти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я заливат. Бури подир бури, рояк след рояк, Сулейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, там са раите! Ордите тръгват с викове сърдити и ела грамовно въздухът разпра. Върхът отговаря с друг вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве. Дружините наши, оплискани с кърви, пушкати отблъскват, без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи. И един враг повече мъртва да положи. Пушкала теклят, турците реват, насипи налитат и падат и мрат. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завършват българи орловци. Като лъвове тичат по страшни редут, не срещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види. И братските орли не върчат към тях нищо. Те ще паднат, но честно, без страх. Качупа спартанци по сгънта на Ксеркса. Талазите идат, всички на штрекса. Последният напън вече е настанал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови мечти. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тези думи славят силни дружините горди, очакват геройски душманските орди, песни и шумящи: о, геройски час! Вълните намират канарито газ, патроните липсват, но волите траят, шикът се пречупва, кърците остаят и сладката радост до крак да измърт пред цяла вселена на топ славен ръд, с една смърт юнашка и една победа. България цяла сега нас гледа, той е враг висок е, тя ще ни съзре, а ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба, всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа план. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабайте телата, някой си изкряска и трупове мъртви връкнаха завчаска, като демони черни на черни рояк, като турят струпалят като живи пак. И турците тръгнат, друг път не видели, в едно да се бият живи и умрели, и въздухът цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат железни си гърди. И фърлят се с песни свирепата сеч, като виждат харни, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес йож Балканът, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.
всички, които ни уважиха. Благодаря ви!